и дечица, с някои от вас се познаваме от вчера. Тези, които са днес за първи път тук. Ние сме Ива и Диана и след малко започва нашия уъркшоп по жонглиране. Може да се включите и да пробвате жонглиране с топчета, обръчи и пръчки. Много са добри. Така, продължаваме с общински детски комплекс Пазарджик. Хващате. Очилата ми са опасни си.